Здравейте, може ли да погледнем новата колекция? Здравейте, разбира се. Вие не бяхте ли с друга жена до онзи ден? Моля? Косата и не беше ли малко по-светло капява? Ама моля ви се, просто моето гадже беше на фризьор и затова може би ви се струва малко променена. Много хубава прическа имате. Благодаря, преди 6 месеца се подстригах, но явно още държи. Да. Да. Ето това колие много ми харесва. Вие освен прическата сте си и подобрили вкуса? Моля? Не, нищо миличко, тя друго има предвид. Просто жените така леко се променят понякога, когато ходят на фризьор. Да, това колие искам. Сега ще го опаковам. Също така не бяхте ли малко по-висока? Не беше по-висока, просто тези дни се навехна кръка, затова леко ви се струва смалена. Добре. Заповядай. Благодаря. Благодарим! Хайде, миличка, хубав ден!